Здравейте, казвам се Християн Петков и съм от агенция HomePlace. Днес се намираме в един прекрасен двустаен апартамент в района на Окръжна болница с прилежащо парко място, което е подземно. Заповядайте с мен да го разгледаме. Ако имота представлява интерес за вас, може да се свържете с мен на посочения телефон. Хубав и успешен ден!